Здравейте хора, ние сме Наско и Джидо, ама то ние сме провели клип с него. Чака малко сега. Четвърта част от клипа Двойно оцеляване. Там първия клип, дето ми беше с Маринчо и Стилянчо. И сега ще играем Майнкрафт на Survival. И така, почваме. Клип ще бъде до 15 минути, защото там нещо ми излиза и за това до 15 минути. И излизаме. Излиза ти, коя е се Майнкрафт? 15-1. Улезна ли? Да. На мен не излиза. Чай, мати с моя интернет лично. Да, ти влезам. Ама аз... Джиро снима от моя телефон, пък аз от неговия. Аз не съм гледал трети епизод. Трети епизод... Аз не ти вчера трети епизод. Откъде ги си тя Diamond Radio? Ана, вършина винаги намерих. Ти що ли си с плюса? Взимай, ти имаш едно краниче. Значи... Там и фермата с овце и с крави. А, каква е тази кула? Аз много се чудих в първи епизод, каква е тази кула. Не знам. Написах сида за селото, ама иди с финал с главни букви и ми излезва. Но то нищо няма. Нищо няма, сега ще замена и така. Дидо, чакай сега, ще да ти кажа. Ама ти Ланчо, твой телефон ли играва? Да, на първи епизод моят телефон играва, защото ми си носи палета, пък той не знае, че има моят телефон на скотчета. Пък не видим от баща на телефона, защото си Ланчо баща и така. Айде сега хората не носят. Огромно. Ма Дидо, аз нищо няма, трябва да си взема нещо. Пък! Дидо, с кой запривлечиха кошки, е? С ряпа ли? Как, с какво? С кой запривлечиха кошки? Как? С кой запривлеча това е, да не знам. Ма вие на Survival ли направихте тия къщи? Да. Къде е другата част от селото? Ами аз ние си махнем към къщите. Аз ги мачам с пакета. Сега взимам поне такива. Ма вие двамата ли оцелявахте или тримата? Ние оня ден играм с Стилянчо. Аз вчера направих клип с Мичо. Трети епизод. Да, трети епизод. Хай четвърт. Ама ти да гледам 15 минути. 3 минути гледаме. Добре, до късани. Къде стане 14 го спирам, чули? Да. И почваме да правим трети епизод. Да, ние ще ги правим докато епизод. Докато си искаме, докато не ни умръзне. Да, докато не ни умръзне. Може, стати епизод. Крава, моля се, не бей убил, бе. Ще привлечем към нашите фенове. Не трябва пшеница, па то няма пшеница. Наско, ти на първи епизод беше Стивенс. Чакам, ако да, на първи епизод бях Стивен. А на втори, пак? Не, на втори сега с моят телефон. На втори епизод кой игра? На втори епизод не помня кой игра. Втори епизод Марин и Стилян. И Стилян и аз. Не, втори епизод само Марин и Стилян. Не, аз бях там, е. Ма, аз не чух, аз чух Марин да вика само Стилян, е лагай. Само Марин го чух. Добре. Ари, Сава, ега ти скучен клип става на мен. Дай ми някакви работи, какви имаш. Еми... Имаш ли камък? Камък, да, 20 има. А Стилянчо като най-простите с 3 камък в ръка. Да, бе. И вика, майки ти, кой ще иска. Да. Чакай сега, има ли дело от честа? Не знам, чакай сега. Не, няма. Чакай малко да
Аз имам дърво. Ай, има дърво, има. Си направи камени работи. Чакай, ма тя преди не беше такава. Къщата. Не беше, ма ние подобрим. Ма без клип. В кой епизод я подобрихте? С клип май беше, ама той стана на дълъг и ние не пусна да го качим. То честно. Вече 5 минути снимаме. Айде направим на бък да направим малко кожа. Става нощ. Айде го да направим. Виждай от клипа. Може ли да кръстиш? Къде е кожата? Ето е в този, дето аз съм е. Къде си, ле? На кой таш си? На първи. Айде, влеза ли в честа? Читнахме кожа. Колко чита е? Чакай малко. И на мен ми направи цяла броня и на моят телефон. Да, ама... Ари, читвай! Ари, ле, ще читваш ли? Ми читвам. Читваш, ама нищо не читваш. Ари, толкова не стига за броня. Не стига, ле. Откъде толкова скоки избе? Кой бе? Коки! Кой бе коки? Бисквитки! Обад стана нощ! Отиваме да спим. Готово, стана за цялото. Готово. После ще си играя на моят телефон. Добре. На пета чак. Да, на пекича. Спиш ли, бе? Не! Нарила. Не мога да стана. Чакай да направя нещо. Аре, за какво ме изкарал цървана? Да направя нещо, чакай. Няма направи нещо. Виж, какво стана? Ай, си го, че легна. Ми ти лагай. Ще дойде. Аре, аз легнах. Не чух. Това е зомби. Ама внимава, не, жълчи зомбите, като ударят и почват да си вземат бърчета. Ето тук е майно, трепа го. Чувай ги на някакъв други опасности. Джидо, имаш ли семена? А? Семена не. Имаш ли ножица? Кова ножица, бе? Да стрижим овце. Не, няма. А в честа има ли? Не. И айрена не ми стига. Имах два айрена, може да се направя, ама нещо с една айрена в честа. Ама аз с моя айрен сега май мога да направя. Не, трябвате два айрена. Ми, аз колко имам в мен? Един. Колко бучета? И ти колко? Аз не колко на това. В това има ли? Имам една пшеница, може да привлече някаква крава. Имаш 20 ябълки. 30. Да, взех 12. И после Стилян, нали, вика. Абе, ама че си ги сложи и че звърти. Това Марин не ги сложи. Да. И после ти вика, нас към дебара. Оле, има крипа с водата. Аз съм ти гледал първи и втори епизод. Трети не съм. Пшеница! Не се привлича от пшеница! Ми от какво се привлича? И аз не знам. Аз ще реша нещо. Яйца! Идея ми хъпи яйца, са само едно единствено едно. Аз се опитам да набрати. Кое това е нас? Кое? Това. Ила да видиш вие! Айде, крипа да гръмна. Бронята я да на колените. Ох, мамо, тук е ти са крипа. Уби ли това? Не. Колко минути е клипа? 9. Какво ще ставаме? А това си го привърнем в някаква къща.
Кута? Ми е тук да я запечатаме с стъкла. Чакай да я взема. Има ти ли стъкла? А в чест има 12 глава. А ти знаеш ли къс стъкла? Не. Пече в пясък. Да, да. В ония клип видях, че е такова. Под етия стълбички. Ма тя не беше ли тук къщата? Не. По тия стълбички видях, че имаше малко гласт. Да, да, да. Едно гласт. Абе, някой иди да вземи онова месо отдолу. Отвънка, че ма нерви. Аз погледай, че малко дете стоя да ме отпълна сок. Иди да спри клипа за малко. Чак. Почнахме с клипа. То, защо има крафтинг тейбъл? Къде е? Вънка, къде е почуте? Ежи туба. Някой изел месото, ма не съм аз. Чакай, да я дам мама. На зомбито ми се. Да, ма аз съм, значи. Спомнял съм. Еми, да ти ми да спим. Ари на най-горния етаж, много хубаво. Добре. Ари да сменим телефоните. Добре. Искаш ли да лягаш да спиш? Айди вас долу зомта. Трябва да ям ябълки. Ми то и аз съм гладен. Зомбитата включени ли са? Да, много. Само един. Само на едно са. Ча аз да вземам това, което ям. Ми то къде е, бе? Върви ли? Пусна ако. Айде. Готино ли съм го направил на този етаж? Да. Как се казваш? На. А? Наско. Не. I'm one kind. Така ми профила в Xbox. Не, ай тук да закусваме първо. Къде е? На втория етаж. Да, да вземем, аз не съм годен. Аз съм, аз ще имам. Я бъде. Чесъка. Трябва да направим чесо с храна. Да, че добре ли си? Също ни като хладилник обаче. Да. Къде си? Къде си? А? Има някакъв прилеп. Вау, уи го. А той е нависоко, аз не мога го убия. Кво ще ми даде, ако го убия? А? Кво ще ми даде, ако го убия? Чакай, слиза надолу, отчам да го убия. Аз бях на 66 левел, ама умрях. Какво? Бях на 66 левел, ама умрях. Къде е? Ами на Майнкрафт, на къде? Къде е пидо? Ами трети, ама Селянчо обяви на трети, ама по 16 минути ние ни дали да го качим в Ютуба и направих друг трети сами, чакай. Иха това. Аз го стрих. И ти не скелят лови. Колко минути е? А, станай си, спирам го. Чао, хора. Чао, хора. А ще се видим на пети епизод.